Здравейте, здравейте! Здравейте. Ние отново сме тук, майка и дъщеря в Ох, бе, майко! Както виждате, зад нас е една прекрасна панорама. Ние се намираме в Родопите и по-точно съвсем близо до базилика от ранното християнство, която се намира над село Гела. И днес ще си говорим за Секвони, 29 август. Това е деня, в който е отсечена главата на Йоан Кръстител. Извинявайте за очилата, но слънцето тук е силно и не виждам добре. Да, моите очи са доста фоточувствителни, така че се налага да съм с очила. И така, 29 август. Какво знаеш за Свети Йоан Кръстител? Наречен още предтеча. Разказвай. Това е светеца, който е кръстил Исус в водите на река Йордан и който е загубил главата си в името на вярата. Тя е отсечена по искане на царица Иродиада. Жената на цар Ирод, това става защото тя е била женена за неговия брат и след смъртта му се жени за цар Ирод, за да остане царица, заради което е подложена на хулене и критики от страна на Йоан Кръстител, заради което тя го намразва и иска от мъжа си неговата глава и в крайна сметка я получава. Тази библейска история е увековечена от Оскар Уайлд в една изумителна пиеса, наречена Саломе, в която дъщерята на Иродиада измолва от Ирод главата на Йоан Кръстител, като танцува прословутия танц на седемте вуала. Това е легендарен танц, с който тя до такава степен умаяла Ирод, че той не могъл да й откаже и обещал, че ще й даде каквото пожелае. Тогава тя иска главата на Йоан Кръстител. В пиесата, разбира се, самата Саломе е безумно влюбена в Йоан Кръстител, но той заради вярата си не откликва на любовта й. И така, на този ден не се яде нищо, което е с червен цвят, символ на кръвта на Йоан Кръстител. Тоест домати, червени плодове, диня. Мъжете не бива да пият червено вино, за да не им падне главата. Това са народните поверия. И също така се вярва, че след като е отсечена главата му, е хвърлена в един хръсталак с бъс и затова неговите плодове от червени стават почти черни. Така. Друго какво? Също така, главата на Йоан Кръстител не е погребана заедно с тялото му. Това е по изискване на самата Иродиада. Е захвърлена, не е да бъде изядена от диви зверове, но от вярващия при Брана. По-късно през вековете е погребана на няколко пъти с необходимите почести и е местена от тук и от тук-там. Последно Константин, император Константин, син на Елена, я погребва в Константинопол. По-късно е разнасяна. Твърди се, че нейни мощи са разнасени от манастир на манастир, за да извършват чудодейни изцеления. Така, кажи ти как се чувстваш в тази изумителна планина? Много добре се чувствам. Много е красиво. Харесва ли? Да. Ние от няколко дни обикаляме Родопите и се наслаждаваме на красотата на тази магична планина. Признавам си, че до сега съм я подценявала заради голямата си любов към Пирин и някакси маршрутите обичайните, които са най-известни в Рила. Аз много обичам да посещавам Витоша. Тя има неподозирана красота и затова Родопите бяха останали в сянката.
Отново ни падна батерията. Късмет. Късмет. Добре, че Алгара си носи външна батерия, за да можем да продължим. Та бях стигнала до там, че подценявала съм Родопите заради любовта си към Пирин и Стара планина заради невероятните пещери, които са моята страст. Но я да видим коя е твоята любима планина. Не знам. А коя ти харесва най-много до сега? Всички. Всички? Да. Добре, ето един така по-обобщаващ любител на планините. Всички. Що пък не? Добре. Ами, това беше от нас. Майка и дъщеря в Ох бе майко, с пожелание да ходите по планини. Струва си. Чао!